Йордан Йорданов, бивши шеф на АЕЦ Козлодуй. Не беше ли много странно, че изведнъж в един ден дойдоха толкова много енергийни новини от Westinghouse и от General Electric за АЕЦ Козлодуй и за Марица Исток, без абсолютно никаква подготовка, да наречем, на общественото мнение? Да, много е странно, защото знаем всички, че в момента това правителство разработва енергийна стратегия за развитието на енергетиката на България в средносрочен срок 2030 и дългосрочен срок 2050 година. И ние чакаме тази стратегия, за да видим за какво става въпрос вътре в нея. Действащата в момента стратегия не решава тези въпроси. Така че първо трябва да излезе стратегията. Второто, което сме го говорили в това студио тук, за електроборсата. Трябва да има борса, трябва да се знае има ли пазар, няма ли пазар, има ли нужда от тази електроенергия или не. И третото, което за нас вече става под въпрос, много сериозно, какво правим с 5 и 6 блок с удължаване на срока. Днес шефа на Козлодуй, ако не се лъжа, съобщи, че всеки момент очакват продължаване на правото на лицензия на двата блока с до 10 години. Съгласно нашето законодателство, това трябва да бъде до 10 години. Като имаме на предвид, че тези реактори, които се бяха определени за Белене, са лицензирани от Европейския съюз, тази процедура завърши, тази информация, която трябва да бъде ясна, е, че IP-1000 не е лицензиран в Европейския съюз. Сега, нека да кажем, че IP-1000 е този американски реактор. Този реактор мечта, както го определи министър Стойнев, който той е видял или поне му е бил представен в Вашингтон по време на срещата да види, с Westinghouse, защото сега е в строителство. Защото два реактора се строят в Китай и два в Штатите, т.е. няма още действащи добре, реактори. Какво става? Отива министър Стойнев в Westinghouse в Съединените щати, те му казват, ето тук има един прекрасен, сигурен тип реактор, който бихте могли да използвате в седми блок. И той казва, окей, аз ще предложа на нашето правителство. Ми това е много добре, нека да предложи. Той каза, че направи 6-месечна комисия, която ще разгледа техническото задание, да видим за какво става въпрос. Предполагам, че до тогава ще излезе стратегията. И ако този реактор се вписва в тази стратегия и има пазар, нищо лошо. Обаче, като казвате пазар, нещо много важно не се знае. Каква е цената на този реактор? Ами цената ще бъде договарена. В различните страни тя е различна. И каква е? В смисъл, конкурентна ли е? Ние след малко ще включи госпожа Кунева. Цената, на която ще бъде построен или цената, на която ще бъде електроенергията? Всичко. Тези неща не ги знаем. Няма пример. Никъде не работи това нещо. Никъде не е завършено. Защото от това зависи каква ще бъде цената след това на този ток, който се произвежда от седми блок. Аз това, което искам да кажа от този екран е, че трябва да имаме предвид, че лицензионната процедура е поне 7-8 години. И ние вече... От кого? Лицензионна от кого? Първо от Европейския съюз и второ от нашия контролен орган. Лицензионният процес е дълъг. За Белене той беше много дълъг процес. Тук също трябва да се започне от начало, защото това е нова площадка. Защо толкова много години? Ами защото дълъг е процеса. Толкова е по норматив. Това, което също ние енергетиците вече се притесняваме и започваме да мислиме за заместваща мощност на 5 и 6 реактор. Защото те след 10 години така или иначе ще излязат. Питате защо? Ето Финландия. Финландия закъснява 4-5 години. Да не говоря за другите, защото ние сме европейска държава, ние не сме да не кажа кои държави, за да не ги обидя, където има режим, който определя срока и празника и така нататък. Това свърши при нас. В момента ние трябва да спазваме европейските закони. И нашите. Като говорите за нашите, миналата седмица в Козлодуй май се състоя този ОВОС за технико-икономическите измерения на седми блок. Какво става там? Той предложи три проекта. Един американски, този ОВОС, предлага три проекта. Американски IP-1000 и два руски проекта. Един е руски проект. Ма как така се появи IP-1000 преди министъра да е в Щатите? Ами, то беше по задание. Там има три разработки, които се правят в Козлодуй. Едната разработка е за определена площадка. Определени са 4 площадки върху територията на АЕЦ Козлодуй. Втория беше за технико-икономически задания, което се разработва от Westinghouse, испанския клон на Westinghouse. И третия беше този ОВОС. В момента се гледаше ОВОС, а другите да са още готови. Не са избрани. Малко върви на коня пред каруцата и така нататък, но това е енергетиката. Няма как. Трябва да се върви по този път. И аз смятам, че това, което направи министър Стойнев, може би за някой да е бомба,
за мен е едно добро предложение и трябва да се разгледа. Да се съпостави обаче в тази стратегия. Какво правиме? И нещо, което също искам да кажа от този екран, не може един реактор. Те си вървят по два. Защо? Защото винаги са два реактора, които се поддържат. Единият като спре, другия поддържа. Това е добре, системата. Големият въпрос е следния. Защо наистина каруцата е преди коня? Защо няма енергийна стратегия? Защото няма енергийна стратегия. Защо не се знае какво става защото на пазара? Защото който дойде на власт, господин Ремжиев, прави стратегия. Който дойде на власт, прави стратегия. Трябва да се направи на стратегия, която да се приеме от Народно събрание и тя да действа за този период, обаче, да не се променя. Господин Йорданов, вие обаче сте пристрастен, защото какво да. Става с Белене? Нали? Вие сте бив шеф на АЕЦ Козлодуй и искате естествено там да има седми, може би осми блок. Винаги сте казвал, че там трябва да се развива енергетиката. Обаче, ако онзи блок, който вече е произведен от Росатом и за който има арбитражно дело в Парижския арбитражен съд, трябва да бъде платен, плюс още два в Козлодуй, седми и осми, какво става? Ами забъркана е тази каша и трябва да се... Ама това са милиарди. Милиарди, да. Не мога да отговоря аз. Този, който е забъркал, той да отговаря. Кой? Кой е той? Ами тези правителства, които са започнали. Ама тях ги няма. Еми, като не може да ги няма. Да, обаче, нали, разбирате, че това дали ще дойде от Westinghouse или от Areva, или от Siemens, или от Китай, един блок, са нови живи пари, които ще тежат на Български енергиен холдинг, на НЕК и така нататък. Това, което чувам, което така си говорим между нас колегите, е, че евентуално се подготвя продажбата на това оборудване. Дано обаче то не последва съдбата на Беленското, което беше. За кое оборудване говорите? За което е направено в момента и стои в Русия. На Росатом? Да. И какво ще стане с арбитражния иск? Аз за арбитражния не знам. Това е сложен юридически въпрос. Не знам какво ще стане там. Трябва да се види какви са нещата там. Аз като технолог мога да кажа, че това оборудване може да се използва на различни атомни централи. Обаче, вие пак казвам, като един бив шеф на Козлодуй, си теглите чергата така в преносен смисъл към вас. А не бяхте ли вие в това студио, който казахте, че в България не е нужно вече предвид на неясното развитие на икономиката да има мастодонти за производство на електроенергия, че така наречените малките мобилни реактори са бъдещето на енергетиката и няма нужда за завод, който е в Сандански, да се прави 7-8. Когато аз бях изпълнителен директор, тогава госпожа Кунева преговаряше, тогава се решаваше съдбата на АЕЦ Козлодуй, беше решено първи и втори реактор да бъдат спрени 2002 година, а трети и четвърти 2006, като ние предлагахме партньорска проверка, която да докаже, че са технически изправни и тогава като заместващи мощности да направим седми реактор, тогава да спрем трети, да направим осми, тогава да спрем четвърти. Това беше записано в стратегията на ОДС, която беше до 2020 година. Аз ви питам за друго. За модулните реактори, малките. Модулните реактори, това е нещо, което ще дойде след 10-15 години като технология, която ще се продава. И защо от сега да не се... Ами ние работим от сега, обаче също имаме прът в колелата, защото се казва, че това е неясно. Аз ще попитам тези GSM-ите и тези компютри, така бяха ли ясни преди 15-ти на години? Не. Сега работят ли? Като става въпрос за ОВОС... Са малките модулни реактори. Като става въпрос за ОВОС, исках да ви питам и за нещо друго. Сега ще говори госпожа Кунева. Исках да ви попитам, няма ли конфликт на интереси? Това, че подразделение на Westinghouse участва по някакъв начин в ОВОСа за Козлодуй? Westinghouse не участва в ОВОСа. Те правят отделно техническо задание, да. Което пак е тяхно подразделение. Тяхно подразделение, да. Това не е ли по някакъв начин сблъсък на интереси? Ами, може би да. А може би да. Добре. Много ви благодаря. Йордан Йорданов, бив шеф на АЕЦ Козлодуй.